Ако вече сте започнали организацията на вашата сватба, най-вероятно вече сте получили множество съвети от ваши приятели, които вече са минали по този път, от ваши близки, от интернет. Сега и аз ще си позволя да ви дам 3 съвета. Първият от тях е: изберете добър фотографски и видеографски екип. Това са хората, които ще запечатат вашият сватбен ден. Да, вие ще сте го планирали стъпка по стъпка. Ще знаете всяко едно нещо, което трябва да се случи на сватбата. И въпреки това няма да го изживеете. Дали защото ще се криете преди първия ритуал, дали защото ще сте отишли на индивидуална фотосесия с младоженеца и кумовете, или защото ще обръщате внимание на някой от гостите. Вие няма да видите много неща, които ще се случат на сватбата. Вие няма да видите емоцията в очите на вашите роднини, когато казвате заветното да, защото ще сте с гръб към тях. А това един добър екип ще го улови. И години след това ще може да го гледате отново и отново и отново. Вторият ми съвет е точно противоположен. Ако искате да спестите от нещо, нека това бъдат подаръците за гостите. Вашите гости са тук за вашата сватба, заради вас, не заради подаръците. И от моя опит ще ви кажа, голяма част от тях ще останат по масите. Независимо дали сте дали 2 или 20 евро за тях. Ако все пак искате да спазите тази традиция, замислете се за фотобудка. Снимките рядко остават по масите. Другия вариант е да им подарите нещо малко, сладко и вкусно, което да бъде изконсумирано на момента. И не, нямам предвид бурканче със мед. Третия ми съвет е насочен изцяло към булките. Не пропускайте пробния грим. Особено ако вие сте от жените, които рядко се гримират и не сте се виждали с професионален грим. Да, той е доста по-тежък и е хубаво да сте подготвени за това. Направете си консултация с гримьора, който сте избрали предварително, за да може да уточните всички детайли и да знаете, че когато се погледнете в деня на сватбата в огледалото, ще кажете: Боже, колко съм хубав. Ако тези съвети са ви били полезни, моля, последвайте канала ми. Ще се стараем да качваме повече видеа по темата с организация на сватби. И ако искате да зададете някой конкретен въпрос, напишете го в коментар.